Това е 44-годишният Васил Тончовски, който е инвалид след тежка автомобилна катастрофа, претърпяна преди 10 години. След няколко тежки операции Васил остава инвалидната количка и вече се движи с помощта на патерици. Живее с 223 лева инвалидна пенсия, която се изчерпва за храна и памперси и далеч не достига за лекарства. Затова Васил работи въпреки своята инвалидност, за да може да се лекува. Младият мъж облегчава болките си със специално приготвено масло от марихуана. Заради лекарството си обаче Васил е подведен под отговорност за притежание на 55 грама марихуана. Става въпрос за 50 грама марихуана, която при всички положения е обосновава квалификацията, за която ние сме повдигнали обвинение на подсъдимия в настоящия случай. И наказанието, което се предвижда, е лишаване от свобода от 1 до 6 години, както и глоба в размер на 1000 лева. В съдебната зала днес бяха разпитани трима служители на криминална полиция, които са извършили претърсването на караваната на болния мъж. Те разказаха, че Васил сам е дал марихуаната, съдействал е на полицията и е признал, че употребява, за да се лекува и живее. За държавното обвинение обаче те първо трябва да се установи дали действително от наркотичното вещество е направено олио. Ние няма как изначално да решим, че се касае за маловажен случай, още повече, че нека да чуем свидетелите в съдебната фаза. Ние не сме сигурни, че той е произвеждал олио, както твърди. Това е просто версия. Защитата на 44-годишния Васил настоява за комплексна експертиза със становища на уролог, психиатър и невролог. Тя трябва да даде обяснение и как марихуаната подобрява състоянието му. Случаят обаче се превръща в абсурден у нас, тъй като законът у нас трудно позволява използването на марихуана за лечебна цел. Абсурден е от гледна точка на това, че нашето законодателство отново се бави и отново сме на много години след останалите държави. От страна на прокуратурата въобще не е абсурдно, тъй като прокуратурата няма друг вариант, освен да го внесе, да внесе обвинителен акт точно по тази квалификация, по която го е внесла. Ако бъде признат за виновен, Васил може да получи от 1 до 6 години затвор заради обременено съдебно минало. А ако лекарството му бъде спряно, за Васил друг заместител няма. Става ми по-трудно. Станат много болки, започват. Започват употреба на други медикаменти, които не желая да употребявам. Става много трудно и тежко. Дали има такива затвори за инвалиди? Не знам. Не съм го допускал това. Не знам. То е равно на смърт за мен, затвора. Без употреба на моето лекарство, аз няма да е живот. Според защитата, изход от създалата се ситуация би могъл да бъде намерен, ако Министерството на здравеопазването издаде на Васил разрешително за притежание на 50 грама марихуана за медицински цели предвид състоянието му. Процесът продължава през декември.